Здравейте! Започва Светът ни ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Обтегнатите отношения между Русия и Запада са основната ни тема днес, коментар след минути. БНТ следи и излъчва и политическите консултации при президента преди връчването на мандат за съставяне на ново правителство. В момента тече последната среща за деня с коалицията Изправи се, мутри вън. Готови сме да ви покажем наживо новините оттам. Започваме сега с най-важното, което се случи днес по света. Лекари взеха решение да преместят руския опозиционер Алексей Навални в затворническата болница в град Владимир. Решението е взето от комисия. Стационарът е специализиран в наблюдение на подобни пациенти. Състоянието на Навални се оценява като удовлетворително. Критикът на Кремъл се преглежда ежедневно от лекар и му е предложена витаминна терапия. Алексей Навални започна гладна стачка на 31 март в знак на протест срещу лошите условия в колонията, в която изтърпява наказанието си. Той беше арестуван на 17 януари на летище Шереметиево на връщане от Германия. На 2 февруари съдът реши да замени условната му присъда с ефективна. Лявоцентристката зелена партия в Германия избра съпредседателката си Анна Лена Бербок за кандидат за канцлер на изборите на 26 септември. 40-годишната Бербок е юристка, специализирана в международното право и има богата партийна кариера. Аз съм за обновлението, другите са за статуквото, каза Бербок на пресконференция. Тя пледира за космополитно общество и за Германия в сърцето на Европа, а сред темите на кампанията и са по-голямото финансиране за образованието и защитата на климата. В момента зелените получават от 20 до 23% от гласовете на избирателите. За християн-демократите на Ангела Меркел биха гласували 27%. Тайфунът Суригае връхлетя Филипините и предизвика силни вълни по крайбрежието на град Сорсогон. Скоростта на ветровете достигна 195 км в час. Те са придружени от проливни дъждове. Бедствието наложи евакуацията на хиляди жители на административния район Бикол, който обхваща 6 провинции. Според прогнозите, тайфунът ще се придвижи към остров Лусон, най-населеният в Филипините, но няма да се стовари върху него. Обединеният Американски военноморски център за предупреждение за тайфун даде на Суригае статута на супер тайфун. Пожар унищожава исторически сгради в Кейптаун. Горски пожар достигна до кампус на университета в града в Южноафриканската република. Стотици студенти са били принудени да се евакуират. Огънят се е разпространил бързо, след като избухна в неделя сутринта, близо до паметника на британския колонизатор Сесил Роудс. Огънят е унищожил ресторант, но са засегнати и библиотеката на университета и други исторически сгради. 120 пожарникари и 4 хеликоптера са боре с пламъците. Предполага се, че пожарът е бил предизвикан от огън, запален от туристи. Случилото се между Чехия и Русия през изминалите два дни прилича на сценарий за шпионски филм от студената война. Прага обяви, че офицери от руското разузнаване имат връзка с експлозиите на складове с боеприпаси през 2014 и изгони 18 руски дипломати. Отговорът на Москва не закъсня. В рамките на днешния ден 20 чешки дипломати трябва да напуснат Русия. Защо така ескалира напрежението? Има ли изненади и какви ще са последствията? Теодора Гатева разказва. Реакцията е по-сериозна, отколкото очаквахме. Те връщат повече дипломати, отколкото ние служители на руското разузнаване. Искам да уточня, че подобна реакция е очаквана, така стоят нещата в дипломацията. И може би руснаците показват, че са силно засегнати от това, че разобличихме техни агенти от цивилното и военното разузнаване. Това заяви чешкият министър на вътрешните работи, който по съвместителство е дипломат номер едно на страната в отговор на решението на Москва да върне 20 чешки дипломати. А до тук се стигна след като в събота вечер премиерът Андрей Бабиш заяви, че има доказателства за участието на руски разузнавателни служби в експлозиите на складове за боеприпаси край Върбетица през 2014 година. Според руското външно министерство, обвиненията са скълъпени набързо и несъстоятелни. Искам да подчертая, че това е враждебен ход, но ние прекрасно разбираме, че за него има множество причини. Това безусловно е движение на Чехия по посока на американските интереси и в ущърб на собствените и национални интереси.
Кремъл нарече действията на Чехия провокационни и неприятелски. Историята започва на 16 октомври 2014 година кръвърбетица на около 330 км от Прага. Тогава избухва склад с около 50 тонна боеприпаси в него. Жертвите са две, разрушенията сериозни. Причината за експлозията е неизвестна. Благодарение на работата на чешките власти става ясно, че заподозрени за взрива са двама души, които са обявени за издирване. Прага разпространи техни снимки. Това са Анатолий Чапига и Александър Мишкин. Те са агенти на руското военно разузнаване. Разследването показва, че двамата са посетили складовете под предлог инспекция, но са били с други имена. Имали са запазени места в хотел град Острава, който е близо до складовете. Резервацията им е била от 13 до 17 октомври 2014. На 16-ти, в деня на експлозията, двамата заминават за Виена, а оттам летят за Москва. След сравнителен анализ на паспортите, чешките служби стигат до извода, че това са същите лица, които се предполага, че стоят зад отравянията на българския оръжен бизнесмен Емилиан Гебрев през 2015 в София и на бившия двоен агент Сергей Скрипал и дъщеря му Юлия в Солсбъри през 2018. Защо точно военните складове Кръвърбетица? Според чешки медии, на които се позовава BBC и които цитират свои източници, оръжията в тях са били предназначени или за украински сили, които воюват с проруските бунтовници, или за бунтовници в Сирия, които се борят с подкрепеното от Русия правителство там. Ян Хамачек отложи пътуването си за Москва, планирано за днес, а в най-скоро време руската държавна корпорация Росатом ще бъде изключена от възможността да участва в търг за строителството на нов енергоблок на чешка атомно-електрическа централа. Спорът между Русия и Чехия е една от темите, които обсъждат днес на видеоконференция министрите на външните работи на Европейския съюз. Участва и българският вицепремиер в оставка Екатерина Захариева. Министрите ще говорят и за другите проблемни точки в отношенията на Запада с Москва. Подновените боеве в Източна Украина, изтрупването на руски войници и техника около границата и в Крим, както и състоянието на опозиционера Алексей Навални. За коментар в студиото е Весела Чернева, програмен директор на Европейския съвет по външна политика. И така, госпожо Чернева, този шпионски скандал с ПОВЕ и от студената война, защо точно сега се случва? Защото сега са станали ясни връзките между различните случаи. Станало ясно, че става дума за една и съща група от руското военно разузнаване, известно също като ГРУ. Тези връзки, виждаме, водят и до случая Гебрев, водят до случая Скрипал, водят, впрочем, оказа се и до опита за преврат в Черна гора. Въобще една мрежа от, какво да кажа, руски операции, които започнаха да се навързват и да изглеждат като наистина една организирана акция. Какво говори това за нас като общност в Европейския съюз, за дейностите на Русия? Говори, че основно Централна и Източна Европа, Югоизточна Европа са дълбоко пропити от тези руски мрежи. За тях изглежда не е никакъв проблем, включително да посещават складове с военни амуниции, както това се е случило в Чехия, включително да посегнат на живота на граждани на Европейския съюз, без от това да има последствия, както в случая с Гебрев. За мен случай Скрипал беше единствения момент досега, в който имаше така сериозна реакция. Говореше се, помним, и за санкции и така нататък. Тогава, за съжаление, българската държава предпочете да не изявява собствено становище, което допълнително потвърждава именно слабостта на институциите в тази част от Европа и конкретно в България по отношение на руския натиск. Виждате ли необходимост българските практики да се променят по отношение на защитата ни от този тип атаки и споменаване, въобще участие, въпреки че то е непряко? Абсолютно. И ние винаги казваме, институциите трябва да бъдат по способни да се борят с този натиск, но институциите са функция. Ние видяхме, че институциите могат да бъдат изпразнени от смисъл и съдържание, ако няма политическа воля. Така че е много важно наистина да знаем първо какви са нашите интереси. Помним, военния министър Каракачанов каза едва преди няколко месеца, че Русия не е заплаха за България. Впоследствие се оказа, че има руски шпиони в българското военно министерство, т.е.
Трябва да сме наясно от коя страна стоим и какви са българските национални интереси във всичко това. Министрите, които обсъждат случая днес, какво могат да препоръчат според вас? Въобще има ли лостове, които да задвижи сега Европейския съюз? Полша е предложила разглеждане на възможност за санкции, по-скоро във връзка с ситуацията в Украина, отколкото с чешкия случай, но също и при възможно влошаване, фатално влошаване на състоянието на опозиционера Алексей Навални. Доколкото знаем в предварителен порядък, някои страни, като Италия, като Германия, казват нека да изчакаме да видим как ще се развият събитията. Но според мен най-вероятното е в момента Европейската комисия да започне да подготвя такива санкции, които евентуално да влязат в сила при следващото влошаване на ситуацията на терен, в Украина особено. Всъщност може да се каже, че днешната видеоконференция на министрите е предизвикана именно около тревогите за това засилено военно присъствие на границите с Украина. Към какво се стреми Русия и съответно има ли истинска възможност за противодействие? Има няколко теории какво иска Путин. До някаква степен, според мен, така, или може би най-убедителната теория в моите очи е тази, че той иска да начертае някакви така червени линии или да покаже мускули по отношение на Байдън, тъй като новата американска администрация даде много ясно да се разбере, че няма да позволи повече неясноти в отношенията си с Русия, както това беше преди по времето на Тръмп. Знаем, Байдън нарече Путин убиец преди буквално няколко седмици. Така че това е според мен част от причината. От друга страна, ситуацията в Украина не се подобрява. Вече от доста години има една тлееща война в Луганска и Донецка област. Русия иска да отдели, може би, Крим. Тук няма да става дума толкова за Крим, колкото наистина за стабилизиране на руското влияние в Луганск и Донецк. С идеята, че въпреки всичко, никой няма да посмее да се намеси в военен план в тези области. Вероятно това е и така, така че Западът ще трябва да се подготви за нови икономически санкции, според мен. А всъщност очаквате ли сериозна ескалация на самите военни действия, защото те всъщност не са спирали, но света някак си забрави за тях? В момента има наистина голямо струпване, включително има изнасяне на лекарски екипи и така нататък близо до границата, което означава, че руската страна наистина има сериозни намерения. До каква степен можем да видим ескалация на този етап е непредвидимо. Украинските и външен министър, и военен министър правят в момента сувалки из Европа, опитвайки се да съберат повече подкрепа, включително и въоръжение за своята кауза. Но честно казано, такъв един конфликт в този момент не е нещо, което Европа или пък САЩ биха искали да видят. Видяхме, Турция също се намеси в всичко това на страната на Украина. Така че аз продължавам да мисля, че има дипломатически решения. Възможно е да се стигне до спешно заседание на Минската група, например, която е формата за преговори по отношение на сигурността на Украина. Тоест да продължи дипломацията. Чухме от новините, че опозиционера Навални е бил преместен днес в болница, макар и затворническа. Това дали може да се тълкува като някакво отстъпление или нагласно признание от страна на Русия, че е вярно това, което говорят западните медии и неговите близки, че той е сериозно застрашен? Всички и медии, и негови екип, но включително и световни лидери заявиха през последните два дни, че състоянието на Алексей Навални е много лошо и отправиха конкретни предупреждения към руския президент. Включително, доколкото стана ясно, американската страна е обяснила доста точно какви точно санкции те смятат
да приемат, ако Алексей Навални има фатален край. В момента очевидно, че ще се опитат да го стабилизират. Аз не съм оптимист за това, че ще се промени отношението към Навални. Знаем, той е в един лагер с много тежки условия. Това е един гулаг, в който оцеляването така е винаги на ръба. И предполагам, че те ще се опитат да го държат на този ръб. Вероятно, отстран, все пак надяваме се, от страната на живите. И накрая искам да ви попитам за отношенията между Съединените щати и Русия в целия този контекст, за който говорихме току-що. Чухме днес от медиите, че руският президент ще участва на климатичната конференция, която организира американският президент Байден по-късно тази седмица. Чухме и, че Байден е готов на среща, но на независима територия, в трета държава. Дали е възможно да има такава среща и дали тя може по някакъв начин да доведе до разрешаване на тази, бих казала, патова ситуация в момента между Запада и Русия? Аз не мисля, че ситуацията е патова. Наистина има ескалация, но тази ескалация далеч не е стигнала нито горещата си точка, нито задънена улица. По-скоро Путин като че ли се опитва да демонстрира възможно най-много карти, които той да държи в ръката си, когато се появи на среща с Байден. И нека да сме наясно, военната област е единствената област, в която все пак Русия може да гледа горе-долу равнопоставено своите партньори. Нито в икономическата, нито в климатичната това е възможно. Така че за Русия очевидно военната карта продължава да бъде така най-конвертируемата, що се отнася до международни преговори. Благодаря ви, госпожо Чернева. Ще следим развитието на всички тези аспекти на отношенията. Благодаря. Австралия и Нова Зеландия възстановиха днес въздушните полети помежду си без изискване за карантина заради коронавируса. Още през първия ден пътниците бяха над 5000, а за седмица се очаква да има повече от 300 полета. Развълнувани хора изпълниха австралийските летища, очаквайки срещи с семействата и приятелите си след повече от година. И двете страни успяха да ограничат до минимум огнищата на коронавируса и поддържат ниски нива на инфекция до голяма степен поради затворените граници. В съвместно изявление министър-председателите на Австралия и Нова Зеландия Скот Морисън и Джасинда Ардън казаха, че отварянето на границите ще помогне и за икономическото възстановяване. Още по тази тема ще ви разкажем подробно утре в разговор от мястото на събитието. Така, завършваме. Вие останете с БНТ, за да проследите развитието на политическите събития днес. Те са важни за всички нас. Следва България в 60 минути. Довиждане!